Здравейте, приятели! В този филм ние представяме новия тренинг, който се нарича Квантова философия на щастието. Защо наричаме философията квантова? Тези, които са посетили нашия курс 7-те ключа на щастието, знаят, че ние използваме за постигане на желаните от нас неща в живота така наречените квантови кодове. Благодарение на тях ние ускоряваме неимоверно постиженията в живота си. В резултат на опита, който ние добихме от този тренинг и резултатите, които бяха натрупани след това, ние развихме идеята за квантовата философия на щастието. И днес ще представиме новия тренинг, който се нарича Квантова философия на щастието, за да продължиме тази успешна поредица от наши тренинги. И така, това, което ние наричаме моят живот, е поредица от събития, предизвикани от наши или чужди намерения, предприети действия, съпроводени от емоционални реакции и преживявания. Преживяванията могат да бъдат, както знаем, от негативни до деструктивни, или позитивни, радостни или дори щастливи. Но малко хора умеят да се наслаждават, да изпитват радост или щастие, дори когато събитията са сами по себе си позитивни. Качеството на преживяването не винаги е адекватно на протичането на конкретно събитие. Можем да изпитваме негативни чувства и го правим, дори когато присъстваме на радостно събитие. Например, участвате в парти по повод на рожден ден, имен ден, сватба, служебен празник или някакъв друг празник, но не можете да се зарадвате. Настроението ви може да варира от безразлично или до досадно ми е, дори гадно ми е, да ги гледам как те се веселят. А аз имам проблеми и не ми е до това, но съм тук по задължение. Това е, например, служебно парти или семейно парти и аз не мога да отсъствам. Но пък не мога да се веселя на сила, нали така? Тук изниква въпросът. А кога точно ще можете да се веселите и да се почувствате празнично? Ще кажете, когато ми се разрешат проблемите. Всички казваме така. Ние обаче знаем, че проблемите имат свойството да се появяват отново и отново. Например, тези със здравето. Редовно през зимата боледуваме от грип или се влошават хронични заболявания. Или с финансите, повреди в колата, техниката от дома, здравето, високите цени и така нататък поглъщат трудно заработените средства. Или в отношенията. Отново сте в конфликт с сина, дъщерята, съпруга, свекървата, началника, колежката и така нататък. С една дума, проблемите нямат край. Има ли време пауза между тези проблеми, в която да бъдете щастливи? Или да се насладите малко на живота? Ами няма. Защото дори когато такава пауза се появи, вие не си давате почивка. Започвате да се страхувате за бъдещето и какви нови или стари проблеми ще донесе то. Защо се случва това? Защо имате такова поведение? Защото нашето поведение и всичко, което правим и как преживяваме нещата, които ни се случват, зависи от нас, от нашата действаща в момента философия на живота. Или от нашия мироглед, по-популярно казано. В зависимост от нея, от тази философия, ние живеем по предварително начертан план, в който ние частично съзнателно участваме, но в по-голяма степен участваме подсъзнателно, на автопилот. Още в детството сме били приучени или ние сме избрали по подражание на възрастните да реагираме ментално и емоционално на случващото се в живота по някакъв начин характерен за нас. С времето той се е установил като доминиращ, т.е. предопределящ нашия, както казваме, характер. За характера ние използваме определения като
ведър, лек, весел, оптимистичен или тежък, затворен, нетърпящ възражения, непредвидим, конфликтен, властен и така нататък. Накратко ще кажем, че характерът и мирогледът на човека са в сложна функционална зависимост. Промените в единия водят до промени в другия. Важно е да разберем, че доминиращият вече характер, т.е. реакции към нещата от живота, предопределя какви неща ще ни се случват, защото характерът иска да се самовъзпроизвежда, самоутвърждава в своите параметри и прояви. Ако е ведър, ще реагира позитивно и за целта ще организира позитивни събития. Да се самоутвърждава, т.е. да се подхранва с енергия, която се генерира от тези събития. Ако е тежък или конфликтен, ще организира подходящи събития, за да се самоутвърждава чрез тях, т.е. да се подхранва от енергията, която се генерира от тези събития. Нека сега да дадем примери за възможна философия на живота или мирогледа. Първи пример. Аз нямам късмет. Не получавам това, което искам. Винаги ми се случват лоши неща. Винаги се провалям във връзките си. Нямам пари за. Звучи ли ви познато? Това е част от мирогледа на един песимист. Пример 2. Аз съм човек с късмет. Имам добър ангел, който се грижи за мен. Винаги успявам в делата си, връзките ми са успешни, парите ме обичат, мога да си харча колкото си искам за себе си. Ето ви пример за една оптимистична философия за живота. А какъв е вашия мироглед? Вашата философия на живота? На тренинга Квантова философия на щастието, вие на първо място ще направите пълна инвентаризация или анализ на вашата лична философия на живота и ще определите какви възможности за преживяване на щастие ви дава тя. На второ място ще вземете решение колко щастие искате да имате и в кои области на живота по-точно. Тъй като сферата на отношенията е доминираща за преживяването на щастие за жените, фокусът е колко щастие и в какво изражение искате да имате във вашите отношения. Тъй като преживяванията зависят от събитията, предопределени от характера, е необходимо, на трето място, да изберете промените, които ще направите в своето отношение и преживяване на нещата от живота. Т.е. промяната във вашата лична житейска философия, която до момента е била някаква, но сега вече вие желаете тя да бъде философия на щастлив живот. На този тренинг вие имате рядката възможност бързо и ефикасно да преминете през фазите на осъзнаване, приемане и прилагане на нови форми на отношение и реакция по безболезнен и забавен начин. За разлика от методите на психологията, която ви принуждава отново и отново да преживявате стари рани, с надеждата да се освободите от тяхното бреме, като с това само ги увеличава и задълбочава. И води до пристрастяване към негативни спомени. Считам това за нездравословно и емоционално нехигиенично. Не може да очакваме да станем щастливи, докато ровим в старите рани. Една стара поговорка казва: ако продължаваш да правиш от същото, ще продължаваш да получаваш от него. Ако не сте доволни от това, което имате, или то е по-малко, отколкото искате, ще трябва да предприемете промени. Ако не сте този, който искате да бъдете, ще трябва да предприемете промени. Промените трябва да започнат с: първо, ще трябва да промените начина, по който възприемате своя живот или своя свят и света въобще, защото възприятието ви за света и начинът, по който поставяте себе си в него, са създали във вашето съзнание убеждения, философия за това, как стоят нещата. Вашата лична философия, дори да не сте я изяснявали, функционира ежедневно. Тя определя вашите вярвания за света и как събитията и обстоятелствата ви влияят и как вие влияете върху тях. Може да не осъзнавате степента, в която вашата лична философия определя живота ви,
как направлява действията ви, доколко е отговорна за изборите, които вие правите и как ви е довела до мястото, където се намирате сега. Време е да промените това. И второ, ще трябва да осъзнаете и определите какви цели ви водят през живота. Имате ли важна за момента или за целия ви живот цел? Постигането на щастие е крайната цел на всеки без изключение. Фактът, че много малко хора са постигнали тази цел, се дължи на онова, което са научили като деца, когато философията на живота им се е формирала в най-голяма степен и на това как са живели до този момент. Ако хората, от които са се учили, семейството, учителите, приятелите, не са знаели как да постигнат тази цел, да бъдат щастливи, в собствения си живот, какъв пример могат да бъдат те? Целта на нашия тренинг «Квантова философия на щастието» е да разкрие грешките във вашата философия, които ви пречат да бъдете такива, каквито искате да бъдете и да имате това, което искате да имате, за да изпитвате повече щастие. Основният аргумент за поставяне на цел «Искам да бъда винаги щастлив» или щастлива може да е свързан с, например, здравето. Искам да съм повече по-здрав, по-здрава. Доказано е от науката, че в основата на здравето стоят ендорфините, хормони, които нашия мозък отделя и те са известни под названието хормони на щастието. Следователно, за да бъдете здрави, трябва първо да бъдете щастливи. Или искам хармонични отношения с партньор, съпруг, деца, приятели и така нататък. В основата на хармоничните отношения стои добрата енергия, която си разменяте при общуването. Ако сте нещастни и депресирани, какви отношения очаквате да създавате? Ако сте щастлив човек, какви отношения ще имате? Или искате да станете по-заможни, по-богати? В основата на богатството стои отношението към него. Ако изпитвате наслада от възможностите, които то ви дава, за да изпитвате повече щастие, то ще се увеличава и обратното. Тук добрата новина е, че умението да изпитваме щастие подлежи на обучение и тренировка. По време на тренинга ние ще научим нашия мозък да отделя ендорфини по наше желание. Тоест, ще го приучим да ни прави щастливи на автопилот. За целта ще използваме лесно изпълними практики и универсален квантов код, който ще наричаме златния поток на любовта. Чрез него желаните от вас промени ще се вграждат в квантовата тъкан на вашия живот и ще започват да функционират мигновено. На този тренинг вие ще откриете, че действително сте способни сами да създавате своя свят на щастие и изобилие. Ще откриете, че притежавате нещо, което никое друго създание на Земята няма. Свръхкомпютър. Вграден във вашето съзнание и това ви прави могъщо същество. Вие можете да градите бъдещето си така, както искате. Вземайки управлението на собствения си свръхкомпютър в собствените си ръце. Още на първи модул, който е наречен Моя приказен живот, вие започвате голямата промяна чрез промяна на отношението към самите себе си, чрез практиката Моето съвършено щастливо аз. Освен това, упражнение за мозъка под названието Научете се да бъдете щастливи и упражнение за наслада от живота. На първи модул започваме да развиваме и умението да моделираме елементи от реалността с акцент върху вида отношения, които желаем да имаме с романтичен партньор или брачен или друг партньор и обстановката, в която тези отношения ще се осъществяват. Втори модул е посветен на промяната, която желаете да направите в сферата на отношенията с другите хора. Този модул е от решаващо значение, защото в него вие разкривате вашето актуално програмиране, т.е. вярвания, което ваше програмиране управлява вида и характера на отношенията, в които влизате
и ефектите, които имате от тези отношения. След като направите разкритията, имате възможност да промените вашето програмиране чрез практиката, пренаписване на личната история и моите съвършени отношения с. Това, което отличава моите тренинги от други подобни, посветени на отношенията, е бързината и ефективността, с които постигаме резултатите. Това се дължи на подхода, който включва осъществяване на промените веднага и в квантовата реалност, а не само в менталната, както е прието в психологията, в НЛП и във всички други познати системи. Програмиране на събития директно в квантовата реалност, чрез квантови кодове, е моя авторска система, която изцяло е вдъхновена от използването на ноосферни синхронизатори и функционира благодарение на тях. Без енергията, която те осигуряват, и без достъпа до информационни и енергийни потоци, които осъществяват, въздействието върху квантовата реалност не е по силите на обикновен човек. Ноосферните синхронизатори в случая играят роля на допълнителен софтуер към човешкия компютър, който му придава допълнителни възможности и генератор на допълнителна енергия, която е недостъпна за човека в обикновени условия, общо приетите условия на живот. Във всеки модул, които общо са 5 на брой, ще се правят упражнения за увеличаване на щастието и насладата от живота, които ще останат на разположение на участника за бърза корекция на непродуктивни, нещастливи състояния на психиката. Третият модул е посветен на моделиране, по-точно изясняване на идеални отношения с идеален партньор. За тези, които търсят такъв, и с настоящия партньор за тези, които вече имат такъв. Огромен брой връзки се разпадат, защото мъжете и жените не са изяснили за себе си какви точно качества желаят да имат партньорите им, на какви компромиси са склонни да отидат, т.е. да приемат слаби страни, и какви точно отговорности самите те желаят да поемат в една връзка и какви отговорности очакват другия партньор да поеме. Когато тези неща са предварително изяснени и приети от вас, вие поемате активната роля да моделирате вида на вашите отношения. Няма да съществуват нереалистични очаквания и разочарования. Ще има предварително моделирани събития, които ще правят и двамата щастливи. След като идеалните отношения са моделирани от вас, вие можете да ги вградите във вашата квантова реалност, на вашия живот, посредством квантовия код Златния поток на любовта. Четвъртият модул е посветен на изясняване на ваши убеждения, които ви пречат да бъдете такива, каквито искате да бъдете, и да имате това, което искате да имате. Тоест, убеждения, които ви пречат да бъдете щастливи в живота и в отношенията. На този модул се запознавате с природата и проявите на суперсинхронността. И започвате да се учите да я управлявате в своя полза. Бърза реализация на желани от вас събития. За целта усвоявате практика за универсална релаксация, която ще ви даде рамката, в която ще поставяте събитията, които желаете да създадете. Желаните събития ще вграждате в квантовата реалност чрез квантов код Златния поток на любовта при посредничеството на ноосинхронизатор поток на любовта, който е абсолютно необходим за работа на този модул. Петият модул е посветен на разкриване на част от природата на квантовата реалност, която е абсолютно непозната на хората, дори на повечето така наречени специалисти по психология и гурута от различни школи. Ще разкрием знанието за трите екрана на квантовата реалност и ролята им за реализация на събитията в живота. Ще усвоим умението да потенцираме енергията в пространството между екраните с избрана от нас вид енергия, която ще получим чрез включване в пространствени енергийни потоци. И сега да обобщим. По време на този тренинг ние работим върху създаване и утвърждаване на весел, ведър, любвеобилен характер и позитивен мироглед, философия на щастието.
Промените, които желаем да направим, вграждаме в квантовата реалност чрез квантови кодове. Накратко ще поясним какво е квантова реалност. Човекът и всички живи същества имат физическо тяло и аура. Аурата е сложна съвкупност от така наречената разредена материя или поле, изпълнено с атоми и иони, познато още като етерно тяло. Енергия и информация. Аурата обгръща физическото тяло и се грижи за него. Доставя му важна за неговото съществуване информация, енергия и материя. Онзи слой от аурата, който се състои от разредена материя и е най-близо до физическото тяло, буквално го обгръща, наричаме квантова реалност. На науката е известна тази реалност. Науката нарича тази квантова реалност или етерно поле колоново поле или полето на йонната плазма. Колоновото поле, планетата Земя има същото такова поле в своята аура, поле на йонната плазма и земно колоново поле, съответно. Всички хора и живи същества черпят йонна плазма, която се влива в тяхната енергийна система от това поле на планетата. Енергийната система на човека се състои от така наречените енергийни меридиани и чакри. И разбира се, биологично активни точки, за които всички сме чували. Буквално чрез тази йонна плазма човекът е жив и здрав, ако разбира се има достатъчно от нея. За съжаление, от началото на 90-те години на миналия век беше констатирано, че това поле, колоновото поле или полето на йонната плазма губи своята плътност. Т.е. йонната плазма намалява. До сега науката не дава отговор защо се случва това. За нас е важно да знаем, че в това поле се пораждат формите на нещата и събитията, които после се появяват в физическия свят. Аз наричам това поле квантова реалност, защото в квантовата физика частиците, които носят енергиен заряд, се наричат кванти. Квантовата физика доказа експериментално, че квантовите частици се подчиняват на мисленето на наблюдателя, т.е. човек, който мисли целенасочено, и отиват там, където той желае да се случи нещо. Т.е. чрез процеса на мисленето си, ние можем да управляваме квантовата реалност и го правим постоянно. Важно е да запомним, че това, което се случва на квантово ниво, под въздействие на нашето мислене и въображение, после се случва и на физическо ниво. Затова мисленето е нож с две остриета. Получаваш всичко, за което мислиш, за себе си и за другите, и за врага си. Затова съществува поговорката, който гроб копае и така нататък. Ние не правим такива връзки при събития, които са проблемни за нас, защото реалността реагира малко с закъснение, има забавена реакция, поради несинхронното движение на екраните на реалността и ниската плътност на йонното поле. Има сведения, че в по-стари времена, когато екраните на реалността са били синхронизирани и полето на йонната плазма, квантовото поле, е било много по-плътно, събитията са се случвали почти веднага. По тази причина всички религии възпитават у хората поведение, което да не им носи вреда. Нашата задача на този тренинг е да се научим чрез квантов код да управляваме процесите или събитията в квантовата реалност, за да получаваме желаното от нас. В конкретния тренинг хармонични отношения, щастлив живот и наслада от него. Квантовият код представлява метод за активиране и управление на квантовия генератор на човека, чрез който при активно участие на психиката и физиологията се създава собствена жизнена енергия, квантова енергия, която се насочва за постигане на собствени цели, първоначално и за цели, касаещи други хора, на напреднал етап на владеене на метода. На проведения тренинг 7-те ключа на щастието, участниците се научиха да създават множество квантови кодове, които се предназначават в по-голямата си част за увеличаване на жизнената енергия
и подобряване качеството на живота за преживяване на повече щастие. На тренинга Квантова философия на щастието ще се практикува само един квантов код, който наричам Златния поток на любовта, който ще се преподава за първи път. Предназначава се за бързо вграждане на желаното събитие в квантовата реалност за бързо получаване на резултати. Този код, след като бъде добре усвоен, може да се използва за постижения във всички сфери на живота. Същността на този код е в специфично използване на квантовия генератор на човека при включване на нов синхронизатор поток на любовта и допълващите го нов синхронизатори роман за двама, романтика или хармония. По тази причина е препоръчително участниците в тренинга да имат нов синхронизатор поток на любовта. А още по-добре за тях ще бъде да имат и романтика или хармония, в зависимост от целите, които си поставят в сферата на отношенията. И накрая искам да кажа на всички, които желаят да имат хармония в отношенията и досега не са я постигнали, че дойде моментът да се намесите и да я създадете точно такава, каквато на вас ви харесва. Ако досега не сте получили отношенията и живота, който заслужавате и за който тайничко мечтаете, сега е моментът да започнете да ги създавате. Ако желанието ви за промяна е достатъчно силно, ще се видим на тренинга. Ако не е, останете там, където сте и бъдете щастливи колкото можете. Но помнете, вашият добър ангел ви е подал ръка и е хубаво да го последвате. Аз ви очаквам на 8 ноември, за да започнем заедно пътуването към щастието във вашия живот и в отношенията ви. Целувки и до скоро!